Давай. И здравейте хора, аз съм Тирах67 и днес искате ли да научите някои факти за мухата Eristalis tenax. Значи, Eristalis tenax е вид муха от семейство сирфидни мухи, сирфиде, много наподобяваща пчела. Значи тези мухи се срещат, т.е. и маготата летят от май до август се срещат и те снасят яйцата си в гнездата на пчели и оси от семейство Веспула и окраската им наподобява много на пчелите. Значи те достигат от 1 до 3 см. И да кажем по какво се различават мъжките и женските по очите. При мъжките очите са по-големи и се допират едно до друго върху главата. Докато при женските не се. Да. Фокусирало ли? Да. Значи тези мухи са едни от най-добрите летци сред насекомите, защото могат да увисват, както виждате, на място във въздуха, най-често пред цвета. Намират се върху върху цветовете на сложноцветни и едросеменни растения и се хранят с полен и нектар, всички видове. Значи, семейството сирфиде са мухи, които наподобяват много пчели, оси или стършели. Стършеловидката, както аз я наричах, е Volucella zonaria. Това е от отделен род Volucella. Значи, самия род Volucella са по-едри мухи от семейство сирфиде. Но Volucella zonaria много наподобява стършел и със същите дълги космици и със същите цветове. Значи, тези мухи имат дълго хоботче, приспособено да смуча нектарът. Значи, ларвата, като се излюпи в самото гнездо на пчелата или осата, се храни със специфични бактерии или с ларвите на гостоприемника. Така се различават и много мухи. Така си се носят яйцата. Значи, тези мухи са едни от най-често срещаните в света мухи. Значи, вътревидовият полов диморфизъм съм разбрал само за Volucella, защото там има различни подвидове, като например Volucella или пък, например, някакъв друг вид, който наподобява много на земната пчела. Значи Volucella bombylans прилича много на земна пчела. Значи, имаготата, както казахме, се срещат от май до август и самите мухи са едни от най-причудливите мухи, които се срещат при нас. Еми хора, това беше от нас. Аз бях Тирах67. Не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал с камбанка, за да ме следите. Както и се абонирайте и за Върколака 2482, за Зак 579, за Дани Екс и много други. Айде, чао!